Опълченците на Шипка. Нека носим и още срама по челото. Синила от бича следи от теглото. Нека спомен люти, от дни на позор, да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята века. Нека е трагично, името ни нека. Беласица стара и нови батак, в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупени тълкови и дирните стидни, повратът ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни големи плоди. Защото там не иде навърх планината, що небето синьо крепи срамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живее и в нашата история, като легенда грее. Едно име, ново, голямо антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клетвата струшава за път. О, Шипка! Три деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя реват. Пристъпи ужасни, 12-ти път гъсти орди лазят по урвата дива. И тела я селят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк, Сулейман безумни, сочи върха пак и вика. Търчете, там осъреите, и огните тръгват с викове сърдити, и Аллах грамовно въздуха разпра, върхът отговаря с други рик, ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърви, дружините наши, оплискани с кърви, пушкат и отблъскват, без сигнал, без ред, всяко и гледа само да бъде напред, и гърди геройски на смърт да изложи, един враг повече мъртъв да положи, пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът, идат като тигри, бягат като овци, и пак се завръщат българи поморци, като лове тичат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни тумът. Штумът е отчаян от пълната люд. Три дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види. И братските орли не фърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх. Качъпа спартанци под сгънта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал, тогава Столетов, нашия генерал, ревна гороломно. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци, на вашата сила царят повери, прохода, войната и себе дори. През тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи, о, геройски час! Вълните намират канари и тогас, патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрът пред цяла вселена на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа, той е връг висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба, всяко дърво мече, всяко и камък бомба. Всяко нещо удар, всяка душа плам, камъни и дърви изчезнаха там. Грабвайте телата, някой се изкряска, и труповете мъртви фръкнаха завчаска, като демони черни, на черни рояк, като урят струполят, като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, ведно да се бият, живи и умрели, и въздуха цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик, героите наши като скали твърди, желязото срещат железни си гърди и фърлят се с песни в свирепата реч, като виждат харно, че умират вече, но вълни по-нови от орди дивашки, гълтат, потопяват орляка юнашки и още миг ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес си още Балкана, щом буря зафаща, спомня този стоен бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век. Питат ли?
планина. Де е Марица, тихо шава, Истра, Тиска равнина. Де е Марица, тихо шава, Истра, Тиска равнина. Моя поклон приеми.